Земеделец-писател или писател-земеделец? Задаваме този въпрос на Георги Балабанов при срещата ни в базата на стопанството в село Изворово. Отговорът на домакина ни е категоричен. Словото, земята и чувствата са свързани. Човек не може без хляба, но не може, защото хлябът е основата, но не може и без духовността, която е светлината на неговите дни, която отваря сърцето, възпитава. Георги Балабанов е родом от Краище. Стъга разказва, че селото вече го няма. От 360 къщи с 1300 жители вече има само една, която е празна. Завършила е средно училище Климент Охридски със специалност български език и литература. Не крие обаче, че корените си казват думата. Земеделието е в кръвта ми. Дебело искам да го подчертая, защото аз съм пето поколение земеделец. Значи, моите деди и моят, после моят дядо, прадядо ми, дядо ми, баща ми, те винаги са ми говорили изключително много и са ми казвали, че земята, това е всичко. Дарбата на писателя се проявява още в ученическите години. Впоследствие, 21 години е главен редактор на вестник Добруджански глас в община Генерал Тошево. Автор е на 6 пиеси, които са поставени в 5 държави. В момент излиза 11-та му книга. Разбира се, че това идва отвътре. То без Божията дарба нищо не можеш да постигнеш. Когато искрата е запалена и огънят гори, непременно се получават и хубави светлини в живота на хората. Но земята за мен се побира в сърцето ми. Толкова много я обичам. Вдъхновение. Понякога, да, много, огромно вдъхновение ми дава. Преди 27 години Георги Балабанов основава земеделската си фирма с един трактор и 300 декара земя. С всички спестени пари, които имах и дори стегнах и на децата си парите, си купих първия трактор. И дебело искам да подчертая, че аз не съм взимал от ТКС като дял абсолютно нищо. Всичко съм си постигнал сам с огромен труд. Купувал съм... Коя година това? Това е 92-а година, за първата си да беше. Съм си купувал сам, работил съм денонощно, по целия нощ съм обезрязал семена с лопата, защото нямах и такива машини и още много други неща. Ден преди нашата среща, Георги Балабанов се завръща от Албания. Там се среща с наши сънародници. Там бях представен като български писател и в продължение на 3 дни се докоснах до тяхната култура, бит, душевност и най-вече до голямото уважение и умиление, което проявяват българите към своята прародина България. Там видях възрастни хора, на които потекоха сълзите. Там видях хора, които обичат България. В Албания писателят земеделец представя всичките си книги. Акцент е поставен върху предстоящия празник 24 май, денят на славянската писменост и култура. И когато ми дадоха думата, станах и рецитирах продължение някъде на около 2 часа и половина разкази, есета и всичко, но бях се подготвили с специални стихови за Албания, въпреки че аз не пиша поезия. Моето творчество е насочено преди всичко и моята сила е в разказа и в пиесите. Но останах дълбоко впечатлен, защото това бяха истински българи, които наистина уважават своята родина. Впечатленията на писателя фермер не спират до тук, удивено от трудолюбието на албанските хора. Там се работи страшно. Разберете, там видях до тъмно как хората своите малки парцелчета, с малки тракторчета, дори някъде с мътики на ръка. И в момента видях такова огромно изобилие от зеленчуци на пазарите им. И всичко е само и единствено тяхно. Ето това е. Това е за мен е развитието на една държава. Да стимулираш своето вътрешно производство, да го произвеждаш, да има строг контрол върху него с инсектициди, пестициди и други там пръскания, които и да поднесеш на хората хубаво и ти да си спечелил, но и хората да са доволни, да е здравословно за тях. Фермерският род на Георги Балабанов продължава с неговите двама сина, Иван и Йордан, и внуците, 5 момчета и 1 момиче.